Здравейте, аз съм Гери и добре дошли в канала ми. Днес ще ви говоря за Мароко и по-конкретно за Маракеш и моите впечатления от там, като се надявам да съм полезна на тези, които се интересуват да пътуват на там или пък им предстои вече пътуване и искат да се подготвят преди да заминат. А с малкото уточнение преди да започна, че това са лично моите впечатления. Не казвам, че има само една гледна точка. Със сигурност вашите преживявания могат да са малко по-различни и ако на някого мнението се разминава с моето, ще се радвам да го споделите в коментарите. Така, кратко въведение за Мароко. Държава в Северна Африка, на крайбрежието на Средиземно море и Атлантическия океан. Много интересен микс е между плажове, планини, пустиня, градска среда, така че ако имате достатъчно време и интерес към държавата и мястото, има много възможности за активности. Не се ограничава само до това да посетите най-известните градове. Много цветна държава и стига да сте отворени към нещо по-различно. Със сигурност е страхотна дестинация, особено сега с директните полети от София. Мисля, че за момента са само с Wizz, в зависимост от момента, в който гледате видеото. Март или април месец ще ви изложа конкретно кога гледах, че Ryanair също ще пускат до година директни полети. Много са достъпни, така че е само на един полет разстояние. Аз бях само в Маракеш, така че изцяло разказите ми ще са базирани на Маракеш, но смятам, че повечето неща, които предстои да ви кажа, биха ви били полезни като цяло за Мароко и са общовалидни, така че нека да започваме. Първата тема за днес е валутата в Мароко и не случайно започваме с нея, понеже е обвързана с много интересни факти. За първи път ми се случва да попадна на затворена валута. Какво значи това? Няма възможност да се продава и купува свободно извън Мароко, така че не се очудвайте, ако тръгнете да търсите по българските чейндж бюра, или няма въобще да има наличност, или ще бъде много ограничена, или третата възможност е просто курса въобще да не е изгоден. И другото, което характеризира затворената валута е, че не може да се изнася в големи количества извън Мароко. Мисля, че в момента ограничението е 2000 дирхама, което отговаря на около 365 лева. Каква е причината Мароко да са го поставили като държавна политика, валутата да им е затворена? Основното е за по-стабилна икономика. По такъв начин валутата им не подлежи на спекулации или някакви резки промени в международните пазари, което гарантира за местните по-стабилни цени. Какво да направим при положение, че валутата е затворена и не може да си обменим достатъчно от България? Най-лесното нещо е да си вземете евро от тук, може и долари, но за нас в случая по-лесно евро, особено с навлизането в еврозоната, и си ги обменете там или на местните чейндж бюра, банки. Даже съм чувала, че в хотелите, риадите също може да попаднете на такава услуга, да ви ги обменят на място с добър курс. Това е едната възможност. Другата е, взимате си малко повече кеш от тук, отново евро, и просто си разплащате там с евро. Направи ми впечатление, че наистина навсякъде приемат. Даже на моменти са ми предлагали да ми връщат в евро. Примерно аз плащам в марокански дирхами, те ми връщат в евро. Така че по-скоро бих казала, че даже не е необходимо изцяло кеша ви да е обменен в дирхами и по този начин може да си спестите от обменния курс, превалутиране и просто да плащате с евро. Алтернативно може да теглите винаги с карта, естествено в крайен случай, ако ви свърши кеша. Просто имайте предвид, че там винаги има такса за тегляне. Теглих от различни банкомати, така и не можах да разбера дали е фиксирана такса, дали е процентна, може би зависи от банкомата, но не е малка.
Примерно, всеки път ми се случваше, като сметна колко са ми изтеглили в повече, около 10 лева такса. Ако теглите по-голяма сума, предполагам, че е окей, но нали, защо да го правите, ако имате друга опция? Също Revolut, нали, аз само с Revolut съм теглила и имах абсолютно същата такса. Така че, макар Revolut да е известен с това, че има по-ниски или никакви такси при тегляне на кеш в чужбина, това за Мароко не важи. Та има най-различни варианти за това как да си обменяте валута, как да плащате, но задължително кеш. Просто не може да минете там без кеш. Бих казала, че направо няма оцеляване и нищо не може да си купите. Дори в ресторанти, магазини, супермаркети не приемат карти. Може би в тези по-скъпите интернационални ресторанти да. И пак много често ми се случваше примерно да има минимална сума. В някои магазини също ще се съгласат карта, но примерно минималната сума ще бъде нещо от сорта на 40-50 лева, не като тук 5 лева. Дори на летището, приятелката с която пътувахме, искаше да си купи нещо от летището за ядене и на едно от местата й казаха не може, само кеш. Изцяло сте обвързани с това да имате пари в брой. Дори за туристическите атракции отказаха ми да плата с карта. Просто няма друг вариант, освен да имате налични пари в брой. Заради това ви казах, защото аз в началото не го знаех и си донесох много малко мароккански дирхами от София. Също имах малко евро да си обмена там, като предполагах, че само на Медината. Ако искам да си купувам някакви сувенири, ще ми трябва кеш и навсякъде другаде ще се оправям с карта. Но уви, не е така. Не ми стигнаха и още първия ден се озовах без кеш и следователно се набутвах с това да си тегля от банкомати и да имам такива големи такси. Най-доброто решение може би било да си вземете една по-голяма сума от евро от тук и дори да ви остане, ще си я върнете и ще си я ползвате тук. Защото ако си вземете евро, обмените го там, не го изхарчите, ще трябва отново да го обменяте там, за да си върнете примерно евро в България, защото така или иначе на летището няма да ви позволят да си изнесете дирхами. Тук може чейндж бюрата да не иска да ви ги приемат, ако са по-голяма сума. Та става много сложно и заради това се убедих, че най-добрият вариант би било от тук да си пътувате с евро и съответно там така да си се разплащате. Също ми се случваше на някои места да ми казват, да, няма проблеми, може да платите с карта, така исках да си купя една чанта. И какво се оказа? Как плащам с карта? Не е на POS-терминал, ами ме заведоха до най-близкия банкомат и съответно аз пак си теглих, си имах таксата, няма значение, просто са много добри търговци и така ще извъртат нещата, че максимално уж да ви улеснат, да намерят решение да си купите нещо от тях. Като чуете, че може да се плаща с карта, да знаете, че може и това да значи. Втора точка за днес. Пазаренето. Почти навсякъде. Не видите ли етикетчета с цени, което се случва на много малко места, значи цената е гъвкава. И какво значи гъвкава? Най-вероятно цената, която ви представят в началото, реалната би отговаряла на около 60% надолу от това, което чуете. И това не означава да го вземете без надценка. Това означава да го вземете една сравнително нормална цена за вас и те пак да са много на плюс. Една малка ситуация. Бях тръгнала да купувам едни пепелници за подарък. Те бяха примерно обявени на 80 дирхама. И аз казах, добре, ще взема 2 за 100. Тоест по 50 на всеки. Нали, разменихме си няколко оферти, то това е част от културното преживяване. Там, нали, който не обича да се пазари, много лошо, защото все ще е минат или трябва да търси места с фиксирани цени, което е по-скоро рядкост. Да, както и де, стиснахме си ръцете за 2 пепелника за общо 100 дирхама. То ви доставя удоволствие да се чувствате, че все едно сте ги взели на много добра оферта. И какво се случва на следващия ден в една по-различна част на Медината, малко по-странична, магазин с фиксирани цени.
И влизам да разгледам и виждам абсолютно същия пепелник, обявен за 35 дирхама. Смятайте, аз съм го спазарила от 80 на 50 и на следващия ден аз го виждам на фиксирана цена на 35. Тоест аз, макар да съм го взела почти на половина предния ден и да си мисля, че толкова добре съм се справила с моите умения по пазарене, се оказа, че той всъщност въобще даже не е бил близо до цената, на която всъщност е. Той що ме обяве на 35, каква ли му е реалната стойност. Това е само един от малкото примери. Те са напълно наясно, че вие ще им представите някаква друга по-ниска цена и нали, влизате точно в процеса на пазарене. Това там е много присъстващо и почти няма как да избягате от него. Най-добрата оферта, която може да получите най-често е като тръгнете да си тръгвате от магазина и те вече ви виждат, че ще ви изгубят като клиенти най-вероятно и тогава ви дават най-добрата възможна цена. Да не се притеснявайте да го правите. Нали, да, факт, че искаме да подпомогнем местното производство и много от нещата са ръчно правени. Те там се славят с хубавата им естествена кожа, която е обработена по най-различни начини, под формата на чанти, колани, чехли, каквото си помислите. Има и много продукти за дома, табуретки, дивани, на различни ръчно изработени килими. Факт, би било хубаво да ги подпомогнем, но просто то е нереално това, което ви казват. Стигаме до точката с интернета. Както знаете, Мароко не е в Европейския съюз, съответно роуминга, който си имаме към българските оператори, не важи и трябва да си купуваме допълнителни пакети. Тук с две ръце, без да се замисля, ще ви препоръчам да си вземете eSIM, т.е. такава допълнителна виртуална карта, която си ви е само за там, заредена с интернет, като има различни фирми. Аз най-често си вземам от Mobimatter, но и TravelSIM видях, че също за Мароко имат добри предложения, като сега ще ви кажа само за да може да направите нагледно сравнението. Значи 1 гигабайт с Mobimatter е 4 евро, 2 гигабайта са 5 евро. И ето тук сега ще може да го наложим изцяло с българските оператори, примерно на Viva.com, 3 гигабайта, които са валидни само 7 дена. Ако пътувате повече и нали, престоя ви е по-дълъг в Мароко, съответно ще трябва да си купите 2 пакета, ако искате да имате интернет в целия престой. И този от Viva.com е 68 лева и 45 стотинки. Този от Mobimatter 3 гигабайта, който важи 30 дена, е 6 евро. Смятайте каква огромна разлика. Единият е 12 лева, няма и толкова. Другия е близо 69 лева. Така че няма да се замислям. Със сигурност ви казвам, че си заслужава и е в пъти по-изгодно. Виждате сравнението. На Yettel тук също съм извадила някакви сравнения. Примерно 500 мегабайта. Т.е. даже няма и 1 гигабайт, е 6 лева на ден. Вие ако седите там няколко дена, смятате колко пакета трябва да си купите за по 24 часа. Аз мисля, че си бях взела 2 гигабайта, които ми важат 15 дена. Или тези, които бяха 3. Не знам, то е много малка разликата. 5 евро, 6 евро, около 10 лева грубо излиза за целия престой. И плащам веднъж и не се притеснявам. И знам, че ще ми стигне, пък и да не ми стигне, ще си купя още един пакет. То е смешна сумата на фона на българските оператори. Може да си избирате тези, които са най-подходящи за вас, прямо дните престой, които ви предстоят в Мароко, това колко ползвате интернет. Аз, честно казано, главно съм го ползвала за навигация. Почти навсякъде има Wi-Fi. Със сигурност са от държавите с най-хубав Wi-Fi, но за най-простите активности, като това да се ориентирате, да си качите нещо прямо в Instagram, да изпратите някое съобщение, снимка, е напълно достатъчно. Вече за някакви по-сложни неща не съм сигурна дали ще останете удовлетворени от местния интернет, но това е тотално различна тема и няма да навлизам натам.
Една тема, която може би е първосигнална за всеки, който чуе Мароко. Безопасно ли е? Аз тук мога да говоря от моя опит, който е базиран на Маракеш. Така че не искам да обединявам всичко по този знаменател, че във всяка една част на Мароко е по същия начин, но бих казала, че ми се стори доста спокойно, приветливо. Също се бях подготвила, понеже бях само с една приятелка, т.е. две момичета, които очевидно не се сливат с местните. Ми беше и на мен интересна тема и държах да съм се подготвила преди да заминем, но от всичките истории, които съм чела в Facebook групи за пътувания, гледала съм влогове, не съм чула едно мнение, което да е противоречиво и да има предупреждение за жени, или даже не само за жени, като цяло да казват, че е опасно място. Естествено, нали, с внимание, вече като се стъмни, може би избягвайте някакви тесни и тъмни улички, където няма никакви туристи и като цяло няма хора около вас. Бих казала, че най-притеснително нещо е да ви измамят някъде, както да ви минат за по-висока цена в някой магазин, в Медината, като искате да си купувате нещо. Така и има такива клиширани местни измами. Една от най-известните е, примерно, чудите се как да стигнете до дадено място, ще ви забележат, че сте туристи, не знаете пътя, не можете да се ориентирате и уж, нали, на добра воля да ви предложат да ви опътат и да ви предложат помощ, да ви отведат до даденото място. На нас ни се случваше да ни казват, примерно, улицата е блокирана, не може да минете от тук, дайте да ви покажа алтернативен път, което тотално не беше вярно. Да съгласявате се да ви помогнат и накрая, като ви заведат до дадената дестинация, ще ви искат пари. И те са доста досадни, няма да ви оставят. Нали, това на мен не ми се е случило, така че не ви го разказвам от първо лице, но съм гледала такива истории и клипчета на хора. Да го имате предвид, че си изцяло номер и не го предлагат, защото искат да ви помогнат, а защото се надяват, че накрая ще изкарат нещо от вас. Но като изключим това, не бих казала, че Маракеш е притеснително място. Със сигурност доста по-различно е. Имала съм моменти, в които ми е било леко стресирано, просто защото самата реалност е много различна и докато не отидете, не може съвсем да го усетите. Все пак, ако ви е интересно, аз имам и влог от там. Изцяло се опитах да е без филтър и да ви представя и улиците как изглеждат, и хората, така че ще може да си го визуализирате една идея по-добре, но все пак, докато не го видим с нашите очи, никога не е същото. Другия фактор, който специално важи за Маракеш, е, че толкова много имам чувство, че са свикнали с туристи. Наистина е супер комерциален и туристически град, залят с хора от Западна Европа, американци, всякакви чужденци, че не обръщат толкова много внимание, съответно няма да ви притесняват. Ето, аз съм в тотален контраст с тях и съм руса с сини очи. Ами в Турция, която е една идея, бих казала, по-светска държава, получавам повече внимание, отколкото там, така че не трябва да се притеснявате. Нали, дрес кода, ако така мога да го нарека, е също важен, особено за жените. Не е толкова стриктен и да има някакви държавни изисквания за това, както е примерно в Саудитска Арабия или в Катар. Като бяхме в Доха, задължително раменете трябва да са покрити и колената. Ние бяхме попаднали в периода на Рамадана, един от най-големите мюсюлмански празници и съответно беше още по-стрикно. Да, не е така, но все пак, нали, имайки преди, че е мюсюлманска държава, начинът, по който се обличате, трябва да е поне минимално съобразен с това и някакви такива супер разголени рокли, къси поли не ви ги препоръчвам, ако излизате някъде на вечеря, защото има много такива леко в парижки стил, и казвам парижки стил, понеже като живях там, ходих точно по такива ресторанти, които имам чувството, че са започнати от там. Те се наричат фестив ресторанти, или аз поне така ги наричам. И съчетават вечеря с шоу, после става
нещо като дискотека и са ги пренесли в марокканската култура, понеже те са много повлияни от френската колонизация. И там, ако отидете с малко по така, ще нарека разголена рокля, която няма да я носите на улицата, няма никакъв проблем. Там се носите наистина в друга държава. Но за градовете и въобще където и да ходите навън, малко по-обрано. Това е по-скоро насочено към жените. И последната точка за днес е транспорта. Уточнявам отново за Маракеш. Няма метро, както може да предположите. От страна на градски транспорт, мисля, че автобусите са ви единствената опция. Като видях какво представляват, не бих ви ги препоръчала. Не, че са стари, но използват се главно от местни. Страшно препълнени са. Ако ходите в топло време, наистина не мога да си представя как ще бъде. Най-удобно е, ако ви се налага да отидете някъде, където може да стигнете пеша, е да си вземете такси. Като за това също има две опции. Едното е просто да си го спрете от улицата и отново да включите вашите умения по пазарене, защото отново е място, на което се опитва да се възползват от това, че сте туристи и да ви вземат двойно, тройно, петорно повече, отколкото биха взели на местните. Може би по-добре си фиксирайте една цена от началото и да сте сигурни, като стигнете, колко ще ви поискат. Отново се плаща единствено с кеш и дирхами и евро отново приемат. Другото е да ги помолите да пуснат апаратчето, просто не съм сигурна дали пак няма някакви схеми, подобно на Турция, като пристигнете и най-накрая да ви вземат пак тази висока цена, която са искали от началото да ви вземат и вече като го видите нагледно на апарата, няма какво да кажете. Има и едно приложение, ще го потърся как се казва и ще го напиша тук. То също служи за това да си викате такси, но доколкото знам, аз не съм го ползвала, не ви фиксира тарифа от началото, нито имате опция да платите с карта през приложението. Единствената му функция е да си викнете такси. И вече оттам нататък, като дойде таксито, пак започвате да се пазарите, пак трябва да го платите в кеш. Така че леко бих казала, че се обезмисля. Четох, че има Bolt. И в Google и в ChatGPT ми даде, че Bolt съществува там, аз само, че не съм виждала. И като влезете в сайта на Bolt, никъде не изписва, че те присъстват и работят в Мароко. Тази информация не съм сигурна, че е много валидна и не разчитайте на това, че ще може да си викате таксита през приложение, да ги плащате през карта, да ви е сигурно, удобно и да не се притеснявате въобще. Иначе са хубав начин да се предвижвате, понеже други алтернативи няма. Не бих казала, че също специално за Маракеш е супер пешеходен град. Да, в центъра, в Медината, навсякъде може да стигате пеша, но ако искате да стигнете някъде по-отдалечено, те са едни големи улици, много често няма функциониращи светофари, чуете се как да пресечете, никой не ви спира, няма пешеходни пътеки, едни големи тротуари, ако въобще има такива, булеварди, ще ви свират, мръсно е, много е неприятно за ходене извън центъра. Те разчитайте по-скоро на таксито. Ако искате да стигате до други градове, знам, че влака е сравнително добре поддържан и до Казабланка май това е най-лесната и бюджетна опция. Не съм го изпробвала от първо лице да ви дам обратна връзка, но съществува като някакъв вариант. И като последна препоръка от мен, намерихме си един шофьор пред последния ден там, който се оказа много надежден, свестен, не взима много пари. Естествено, пак трябва да се пазарите и да си кажете вашата цена, но до насякъде ходи, много е точен, което бих казала, че за тяхната култура си е впечатляващо. И ако някой се интересува конкретно, може да ми пише в коментарите и ще му прата номера му.
по WhatsApp може да си комуникирате и да го ползвате, нали, за навсякъде къде ви трябва, да не се налага да се пазарите наново, да си имате познат човек, на когото се доверявате и да си го викате при нужда и да не се стресирате, че трябва да спирате таксида, да се чудите как да комуникирате с тях. Като цяло езикова бариера не бих казала, че има никъде. Всички говорят английски, но главните езици са арабски и френски. Та някой път може да имате малко трудност, ако не знаете нито един от двата езика, но както споменах, поне за Маракеш, конкретно много туристическо място, насякъде ще се оправите, ще ви разберат и няма да имате проблеми. И на тези, на които им предстои пътуване натам, ви пожелавам приятно прекарване и чакам да споделите и вашите впечатления.